ти трябва да стигнем според мен. И сега ще имаме лекшен тук. Малко се. Ооо, почва се. Не, почва се. Това не е голяма лов. Това е добра лов. Вече тази капака няма да се залезе вода. Тук просто си минаваш. Не има още една, но те са по-малки. Дървета, много ви мразят тия дървета. Що? Това се забиват, къде ми им дал. Може да ти скупи хубаво? Не, то дървото е далеч. А тук ще е близо. Ай да! Оба! Ето по отгоре спира.